Какъв е казуса ли? Дайвията заблудих за това втория деба, неговата мама деба. И слушай, има малко. И във втория внася прашец, и в първия внася прашец. Това означава, че имаш майка. Погледни го да видиш дали има пило. Само тогава, защото завтра нямате нищо. Имаш майки и тук, имаш майка и там. Няма как да нямаш. Добре, чакай сега, чакай, не дей отваряй. Чакай. Чакай, защото то кошер. Това е рояка ли беше? Всичко рояче. Добре, айде отваряй внимателно. Всичко рояче. Няма проблем. Той е кропът много. Леко. Подигни от както съм ти показвал. Леко, внимателно от ъгълчето. Да. Така, внимателно. Как ще няма майка то кошер? Как ще няма майка? Дай ми сега отвърката. Оттам. Дай. Пуфни малко е тук. Дай този телефон. Снимай, снимай. А? Снимай. Е така ли го Да, снимай. Ама само към това ли? Ми да, към рамките. Чакай малко сега. Пуфни още малко. Пуфни. Да. Как разбра, че този кошер няма майка, не мога да разбера? Нямаше. Кога нямаше? Вчера? При на седмица. И сега вече сигурно има много пило. Не знам. Добре. Кажи го да видя къде е това пило. Пак имаш да черпиш, не знам. Чакай да видим сега тук. Снимаш ли? Какво? Снимаш ли? Снимам. Добре. Дай ми пушалката насам. Че те така са ги заклеили. Рамките. Така. Пуфни малко тук. Гледай, навсякъде е пълно с пил. Навсякъде ти е пълно с пил. Снимаш ли? Не мога да Снимаш ли? безпила. Навсякъде имаш пил. Просто Има ли? навсякъде. Даже му е тясно. Даже трябва да го разшириш. Разбираш ли? Ей. Ето, виж сега тая рамчица. Тая рамчица ти е пълната с мед. Виждаш ли? Нищо, Добре. пълната с мед. Снимаш ли го? Това нещо. Да. Окей. Така че, господин Церков, Има ли? имаш навсякъде Сигурно майки, си. ами Я виж тази. проблема знаеш какъв е, че не мога да ги виждаш. Аз ти казах. Не мога да ги виждаш. Това е верно. Върна ми. Сега, на този кошер вече мястото му е малко. Виж, тук ти пълнат с мед, пило имаш. Трябва да го разширя в голямо. Трябва да го разшириш вече. Той си е за разширение. Ето виж, сега ще ти покажа тази да видиш. Каква е? Та новоизградена. Аз сега ти я градиха. Ето, гледай къде е пилото. Не мога да Виж безпила. яйцата, бе. Не мога, трябва да слова челата. Аз затова ти казвам, навсякъде е осеменено всичко. Има ли? Всичко, от край до край. Добре. Уникална майка. Добре. Сега дай ми една празна рамка, имаш ли? Те са
Тя се е излюпила от твоите такова. Не ми излюпила се, Еми. Аз няма да те оставя така. Излюпила се, а то не е такова. Ето ти една хубава рамчица, обаче то кошер има нужда от магазин. Магазин или пица? Ето тази крайната бутне малко. Ето го разтвори малко от тази. Така. Това пита ли е, бе? Не знам. Какво е? Еми преградна дъска. Дай една пита, да. Нямам сега. Дай една да сложим, бе, човек. Нямам. Нямам. Добре. Значи това е казуса. Окей.